Ни поздрави от Бай Димо, шефа на Витушка. О, шефи! Много специални поздрави за рожденичката. Пардилински бала, шефиски. И за всички гости, които са я уважили. Буд паресили. Пардилински бала, за цялата компания. 100 точки за оркестъра и най-вече поздрав за Цибара, нещо по негово желание. Истинския шеф. Иване, ти знаеш, брат ми, тяхната фирма Витушка. Айде. Е барвали фирма. Солдес, аз познавам шефа много добре. И една европейска пара за наша брат студио Видеокраси. Ана, брат ми, пусти. За най-добрата фирма Витуша. За шефа се само за Бай Димо. За Бай Димо шефа. Шефа на Витуша. Най-добрата фирма. Най-добрата фирма Витуша, Витуша. И за банкерката, за касерката, за стежана банка ДСК. И за шефа Димо. За касерката, счетоводителката, банкерката, стежана. И за шефа Димо. Пати Димо, всеки го обича, защо? Шефа съм с кем за пати плаща, малеле. И няма друга фирма, като наша. И 100 точки за оркестъра. Има надежда да даде още 100 точки за оркестъра. Още 100 точки за оркестъра. Айде, шефе, тук е ми. Цибара, айде, Цибаре! Айде! Хо, хо, хо! Само една европейска пара за оркестъра от Цибара. Айде, Димо, шефе! Хо, хо! Също и Варна. Айде! Яша! Хо! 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 За Димо! За Димо! За Димо! Аз работих транспорта, транспорта, транспорта. Аз работих транспорта, транспорта, транспорта. Да изкарам курорта, да изкарам курорта. Да изкарам курорта, да изкарам курорта. Защото Черно море много е добри, слънце печи, още по-добри. И до море до дом кача, прагаде, Черно море е.